Когато останеш сам, следваща стъпка, хвани си газа и отиди в залата. Реве ти се, реви в залата, на пътеката, на стълбите. Толкова ще се потиш, че няма си личи, че ревеш дори. Защото потът ти ще тече от всякъде. Реви там, няма проблем. Отиди, вдигай тежести, си развиеш тялото, ще изкараш преса, ще изкараш мускули, ще се чувстваш силен. Момента, в който почувстваш физическа сила, повярвай ми, ще почувстваш и психическа такава. Момента, в който усетиш, че физически се развиваш, е момента, в който психиката ти ще дръпне дори пред физиката. Защото ти ще усетиш, че има някакво развитие в живота ти. От тази дупка, в която си бил, стой в залата колкото часове имаш нужда. Тренирай каквото имаш нужда да тренираш. Не мисли за бицепс, за трицепс, за гърди, за гъс, за пета. Просто тренирай, просто си слушай музика, слушай подкасти, слушай аудиокниги, слушай каквото искаш слушай. И блъскай в залата. Изкарай всичката гадост в залата. Изкарай я на стадиона, докато тичаш. Изкарай я на лостовете, докато се набираш. Изкарай я в боксовата или в бойната зала. Изкарай я в плувния басейн. Където и да си, на планина, изкарай я.